Здравейте, твичери! Вече станахме близо 20K, което означава, че ще има giveaway. Сега ще ви покажа какви са наградите, ще ви обясня как да ги спечелите и ще ви кажа къде първо ще публикувам кой печели. Наградите за giveaway ще са 3. Първо ще бъдат изтеглени в моята Facebook страница Twitch Fishing, така че намерете я долу, ще оставя линк в описанието. Там ще видите, като ги изтегля, първо ще видите там, след това ще го съобщя и в YouTube. Видеото няма да е само е така просто да говоря за giveaway-а. Ще има и зверски анбоксинг на много приманки, много интересни приманки. Ще видите и най-малкото попърче в света в този анбоксинг, и в този анбоксинг някъде ще скрия тайния код, така че го гледайте. Тези от вас, които познаят тайния код, пишат го в коментарите и оттам аз ротейтвам всички коментари и избирам един от вас, който е спечели първата награда, след това още един път избирам втори човек, втората награда и третата. Това е. Търсете тайния код. Повечето от вас, които следят канала, знаят как изглежда тайния код. Обикновено има хаштаг и е скрит някъде и се вижда за супер малко секунди. Тези, които за първи път посещават канала, тук ни е много забавно. Ще научите много за риболова, ще гледате супер яки клипове, като спасяване на куче, риболов на Сейшелите, гмуркане в басейн, изоставен да търсиме форми на живот и други ценни предмети, така че ще бъде супер забавно. Първата награда. Макара Shimano XH 1000-арка. Перфектната макара за лайт, за начинаещи и средно напреднали, дори и за напреднали. Помежду другото, дарение е на канала от Стефан Сотиров. Той ми я подари и да прави с нея каквото искаш, дарявам я на канала. Та, аз реших да ви я дам на вас. Ето го макарето. Наистина много красива макаричка. Много финна. Върти супер мазно, перфектна за риболов на костурчета, кефал и куп други дребни риби. И големи, ако знаете как да работите с аванса на това чудо, може да ви донесе и големи риби. И има и резервна шпула към нея, което дори резервните шпули, ако беше на дайва, струва колкото половината макара. От нашите спонсори Fishing Zone имаме 3 воблери, които ще раздадат този giveaway. Това е Slender, штукарска примамка, много злобна, с 3 тройки, просто захапели штука, няма откачане заради 3-те тройки. Ловил съм с нея много успешно штуки на Дяково преди години и ми е една от фаворитите. Гази сравнително дълбоко, много приятна примамка, избрал съм хубав костурски цвят, който съм сигурен, че работи. Следващата примамка е Surf Pointer-а. Тази примамка става както за сладководен риболов, така и за морето. На морето сме ловили с нея баракуди и лефери. Тя е когато рибите са малко по-надолу, тогава ги търсите с surf pointer. Става също и за щуки, пак леко потъва, но се държи горе-долу и на място и постигате завидна дистанция. И третата примамка е Gunfish. Също примамка, с която съм хващал доста щуки, и също примамка, която работи и на морето в Гърция. За лефери, лавраци също е окей. Това е повърхностна примамка, нещо средно между локър и попър, както виждате тук. Тя прави и хвърля пръски. Това са трите примамки на Lucky Craft, които може да спечели един от вас. И третата награда ще е от моя мърч. Шапка на Twitch Fishing с права козирка. Ако не спечелите такава, може да ми поръчите. Имам още 3 различни модела, както и 6-7 различни цвята. 2 стикера към тази шапка, един с пастърва, един с щука и подарък чаша. Ето и чашата какво представлява. Пастървова чаша, виждате. Много яка, си пиете кафенца и чай на работа. И от тях имам, така че дори да не спечелите, може да си поръчате от тях. Та, не забравяйте, харесайте Facebook страницата Twitch Fishing, тук долу в коментарите, там първо ще обявя победителите, съвсем скоро ще ударим 20K, остават ни 100-200 абоната, даже докато пусна това видео, вече може да сме ги направили. Благодаря ви много, напред към 30K, като направим 30K ще може да сложа бутона за ставане на член на Twitch Fishing и тогава вече ще е доста по-интересно и ще има бонус видеа и супер интересни истории, така че дайте малко пуш, да стигнем по-бързо 30K. Че тия 20K много ги мъчихме. Добре, сега отиваме да анбоксваме много яки примамки. Останете с мен и не забравяйте да търсите тайния код. Ай! Здравейте, твичери! Днес ще правим анбоксинг на около 20-ти на примамки.
примамки за щука, примамки за пастърва и примамки за костури. Много интересни примамки съм ви подготвил, наистина супер, супер яки. Една от тях даже нямах търпение да я пробвам и я анбокснах преди изобщо да снимам клип. Така, започваме на ротационен принцип. Първата примамка, която хванах, това е Deadfold, търсих го насякъде. Наистина изключителна примамка, за нея разбрах от руснаците. Руснаците ловят с такава примамка, много успешно щуки. Имах една, направо ги размазах, съжаление я скъсах и чаках 2-3 месеца да докарам, защото примамките са спряни от производство и няма откъде да си вземете такава. Носителя на Jackson изнамерил някакви застояли складове в Япония и докара 4 цвята, взел съм си ги и 4-те. Този, както виждате, също нямах търпение и го тествах, има водна леща по него и има много ясна изразена игра. Перфектна за обрасли места и супер плитки. Може да гази и най-толкова от водата, може буквално да гази отгоре, ако дигнете върха с въицата. Успешна примамка за щука, със сигурност ще се справят дори абсолютно начинаещи. Общо взето е като въртележката, супер лесно се върти. Бъркам отново. Артист. Тази примамка наистина е артистична, защото може да се води по различни начини. Сега ще ви покажа какво представлява артиста. Артиста е 7 см, 6 грама, потъващ. С него успешно се ловят пастърви. Аз съм взел нарочно по-големия размер, защото предпочитам да ловя по-големи пастърви. Примамка има в различни вариации, 5, 7 и нагоре, като има и морски варианти. Един изключително успешен воблер, който се доказа просто за една година и пастърваджиите луднаха по него. Бъркам отново. Това е нещо, което все още никой не знае за него. Никой не го пробва, никой не лови с него. Шизуко. Та, какво представлява шизукото? Ето какво направих при теста с шизукото. Шизукото е много успешен воблер, сила е в леко по-бавна вода. Това, което трябва да знаете, е, че дори в бърза вода, то е леко потъващ, може да го пускате по течението, т.е. там, където другите пастърви воблери, дето искат да срещу течението, за да играят, той точно обратното, пускате го под течението, пастървите както се крият зад някакви камъни, дървета, мятате и обирате. Това измъква рибите, така се случи и в случая, в който аз го тествах. Много резултатна примамка, която препоръчвам на пастърваджиите да не я пренебрегват, защото не е по-лоша от артиста и от тролтюна, който може би ще видим след малко. Не знам дали съм си го взел. И бъркаме отново. Още един Deadfold. Този е Redhead, другият цвят. 8 см, 8 грама. И това е универсален размер за щука. 7-8 см е просто перфектният размер за всякакви щуки. От дребни до големи. Това са куки, които аз слагам лично на пастъровите воблери, сменям оригинал. Японските воблери са правени за техните пастърви и техните ямамета, които са сравнително по-малки от нашите риби. Аз търся наистина огромни риби, трофейни, които смачкат, които направо къртат оригиналните куки. Затова се подсилвам с декой. Това е серията, която е изключително здрава. Има и още едни декойки, които пак са много здрави морски. Те вече наистина са за трофейни риби от по 7, 8, 9, 10 кг. Това е много интересно. Това е ларвичка. Сега ще я отворя да ви я покажа отблизо. Това е нещо ново за мен. Ето какво представлява. Пастърваджийска примамка е. Единична кука, аз ще му сложа тройка. Самата ларва, тя се ползва за пастърва. Ларвата се ползва за пастърва. Тлени, никога не бих си взел принцип такава примамка, обаче веднъж един до мен измъкна 3 пастърви с ей такова нещо. Още ги нямаше тук в България, не бяха внесени. И заради това си взех и ларвички. Оп! Плетено влакно. Анбоксваме плетеното влакно. Плетеното влакно е на Унитика. 8 нишково. Short Game. Бяло на цвят. Това влакно е безшумно, постига се супер добър кастинг с него. Ползвам го от вече 3 години, откакто го има в България и съм супер доволен, затова си ползвам предимно него. Под плетеното влакно задължително трябва да имате подложка монофил. За тези от вас, които не знаят как се навива плетено влакно, може да видите това видео тук.
Още един Deadfold. Този път различен цвят и размери. Взел съм абсолютно всички цветове на тази примамка. Даже си чуех дали не си взема по две. Това е фурокарбоновия полт, без който не може. Това ми е за пастърви 0.25. Сега ще ви искам да ви го покажа. Прави влакното невидимо във водата, пречупва светлината. Този е на марката Fish. Ползвам и различни други марки, като Unitica и Jackson, но специално този размер исках просто да пробвам ето това нещо. Американска пастървичка. Този е без коментар, изпитан от години. Може да видите хиляди снимки с него и видя как ги щупва. Мамка е просто must have. Цвят Балканка. Също изключително успешен. Едно минималистично жабенце. Е, сега ще ви го покажа. Ей го на. Малко жабенце. Не знам дали изобщо го виждате. Най-малката примамчица, която може да съществува, е това. Чайте, сега ще я махна, за да мога да ви я покажа. Ауч, супер минималистичен японски люр. Е, тук го пробвах и го подгониха водните кокошки. Това е просто най-мъничката примамка, която съм виждал, най-малкият попър. Виждате за какво става на въпрос. С него може да ловите абсолютно всичко. Басчета, пастърви, костурчета, изобщо абсолютно всичко. За малкото си тегло постига невероятен кастинг. Пляка много силно, дори и с яка. Дори и с голяма карабинка, която го отежнява и потъва, пак работи супер добре. Така че с Light Camp ще работи просто перфектно. Ера. Той жабокрек, те първо ще го тествам в реални условия. Даже мисля да го тествам и в аквариума. Дали помните воблера с топче? Може да го видите тук, ако не сте го гледали в родния град на Азис, как ги спукахме точно с този воблер, само че друг цвят. Той леко се поизчерпа. Защо му казвам воблер с топче? Виждате, ето тук как има една сферичка, една полусфера, която не знам какво допринася за играта, по-лесно играене или какво ли, по-силна вибрация, но факт, че ги пръска. И накрая най-голямата изненада. В тази кутия се крие най-скъпият воблер, правен някога в България. Ръчно производство, защо е толкова скъп и какво му е специалното на тази примамка, с какво се различава от всички други ръчни воблери, ще разберете в друг клип. Това е примамка, която абсолютно никой рибар няма в България, това мога да ви го гарантирам със 100%, ще разберете в следващото видео за какво става въпрос, така че не забравяйте да натиснете subscribe бутона, абонирайте се, натиснете и камбанката, така че не пропускате клиповете. Ако харесвате анбоксинга, натиснете един палец нагоре, абонирайте се за канала, отдавна не съм правил анбоксинг, споделете го с приятели, така че да направим повече гледания и да правя по-често такива видеа, ако разбира се ви харесват. Чао и до скоро, беше ми приятно!